Днес ще ви покажем как да монтирате програматор Rain iDial и как да го свържете към датчик за дъжд Aquaclick. Първо подгответе шахтата. Изкопайте дупка с дълбочина поне 35 см, на дъното поставете комплект решетка с 4 клапана Rain и завийте адапторите към тръбопроводите. Направете отвори в стените на шахтата точно срещу клапаните, така че тръбите да могат да преминат лесно. След засипването на шахтата, капакът ти трябва да остане на нивото на земята. Всеки от 4-те 24 волтови клапани има изведени по две жици, които служат за свързване на програматора чрез комуникационен кабел, който не е включен в комплекта. Монтажът на Rain iDial всъщност е доста лесен. Програматорът се захранва с ток от мрежата, затова се уверете, че го поставяте на закрито място, защитено от влага. В комплекта си програматорът съдържа трансформатор от 220 към 24 волта. Сигналът му към клапаните също е 24 волта с цел безопасност. Може да управлява до 12 зони в зависимост от модела и е с 4 програми на работа. Накрая, за да го свържете към датчик за дъжд, свалете байпасната пластина на програматора и свържете двата кабела на датчика на нейно място. Монтирайте го на открито, за да следи климатичните условия и автоматично да подава сигнал към програматора. Ако имате въпроси или нужда от съдействие, нашия екип е на разположение, за да ви помогне.